Здравейте и добре дошли в новата ми рубрика, в която ще говоря за правила и различни случаи в Югио, където може да има въпроси относно това какво се случва. Днес като за първо видео съм решил да ви обясня линк механиката, тъй като съм попадал и на хора, които играят много години, но не са наясно точно как работи. Аз основно играя линкове, така че съм решил да споделя моите знания с вас и се надявам да ви помогнат. Да обясним сега какво е линк чудовище. Линк чудовище е нещо, което се призвал от екстрацитет, както знаем. Имат определени изисквания за това какви чудовища трябва да се ползват и винаги започват в екстразоната. Не са като другите чудовища. Обяснявам на моментите права, не как е било в миналото, за момента как е. Да кажем, полимеризирани си синхро чудовища и така нататък могат да се призват в нормалните зони, но линковете задължително винаги първото им призваване започва в екстра зоната. След като бъде призван един линк, да кажем, ето сега Cyber Switch, какво се случва? Линковете имат стрелки. Тези стрелки служат за някакво неща. В случая това, което се случва, когато имаме стрелки, означава, че тук на тези две зони може да бъде призвано друго линк чудовище. Съответно, ако имаме пък чудовище като Access Code, то отключва тази зона и една зона на противника, той може да призове тук линк чудовище. Да обясним и как се използват линковете, за да се правят други линкове. Линковете се призовават, нещата, които се използват тяхното призоваване, се наричат материали. Това означава, че две чудовища са два материала. Самите линкове, нека да кажем, искам да призова сега линк 3. Това е линк 2 и това е линк 2. Но линк чудовище може да се използва или за толкова материала, колкото е номера му, колкото е неговия линк рейтинг, или за едно, като една карта. Тоест, в случая мога или да направя 2 плюс 2, 4, или 2 плюс 1, 3, или 1 плюс 1, 2. Но не могат да бъдат използвани, да кажем, искам да направя тук линк 5, или чудовището, което ще бъде ми позволява, с 2 да направя линк 5, Access Code е линк 4, Code Token Invert е 2. Не мога да се избирам да използвам Access за 3 или за 2. Или 1 или 4. Нищо друго не може по средата да се лавира. Code Token Invert е или 1 или 2. Тоест тук мога да направя 4 плюс 2, 6. 2 плюс 1, 3. 4 плюс 1, 5. Нали 2 плюс 3 не може, но 4 плюс 1 може. Искам да направя друга четворка, 2 плюс 2, не мога. Или 1 плюс 1, 2, това мога. 4 плюс 2, 4 плюс 1, 2 плюс 1, 1 плюс 1, това са вариантите. Слушай как всеки друг линк. Или колкото пише тук, или за 1. Това е, за което мога да се използват линковете като материали. Так, призвали сме Cyber Switch, тези две зони стават вече за линк.
На някои чудовища ефектите зависят от това къде им сочат стрелките. Също така, ако имате пак чудовище, което е в екстразоната, има стрелки наляво и надясно, тук нищо не се случва. Не означава, че директно може да произведете нещо в другата екстразона. Не. Не съжалявам, но не работи така. Има начин и сега именно това ще ви показвам, ще стигнем и до там. Да, призваваме Cyber Switch. Тук можем да призвем някакво лим чудовище. Кажем, призваваме Cold Talker им върте, чието стрелки сочат наляво и надясно, което означава, че също ни отключва тази зона и дясно стоящата му зона. Може да бъде призвано някой лим чудовище, без значение от стрелките му, може. В случая тези две чудовища се водят свързани. Какво означава? Свързани, че поне на едно от тези чудовища стрелката сочи към другото. Същото би било, ако произведем и някое полимеризирано или обикновено чудовище, дори от главното тесте, има ли една стрелка сочена към него, се водят свързани. Linked, както е на английски в текстовете на картите. Ако обаче чудовището е така, както можете да видите, стрелката на Access Call сочи към стрелка към Cyber Switch и обратното. Тук означава, че имаме две взаимно свързани чудовища или както пише на картите на английски, Calling. И така, сега стигаме до готината част с линковете. Как да направим така, че да използваме другата екстра зона? Да я вземем. Да направим така. Тръгваме по една пътечка. Ако знаете начин на повечето, които играят, е да направим като цифрата, като не цифрата, като буквата U. На английски U-Lock. Може и да не е лок, както обясних по-рано, ако имаме стрелка сочеща към противника, към противниковото поле. Но да кажем, нека да започнем. Да кажем, да, призвали сме Firewall, ето взаимно свързани, чудовище, и Firewall ни отключва насам. Наляво, призоваваме тук Cold Talker Inverted, взаимно свързани, отключваме насам. Призоваваме тук Access Cold, взаимно свързани и вече имаме право, ето всички, когато всички са взаимно свързани, имаме право да използваме тази екстра зона. И тук много важно, не е задължително да е под тази форма, U-Lock, не е задължително, но ще стигне до там. Първо искам да обясня нещо друго, че когато имаме включваме екстра зоната, тук също важи услуга, тук задължително. Не е както примерно, ако тук ми е отключена тази зона, мога да призива и B-Link. Нищо, че стрелката му сочена надолу няма да са взаимно свързани, мога. Но, когато ще използваме втората екстра зона, е задължително тук да използвам чудовище, което ще бъде взаимно свързано с това чудовище, което ни отключва. А за да ни отключи това чудовище, всички други трябва да са взаимно свързани в момента на отключването. После може да го развалите. Но, да. Тук сега мога да призова B-Links. Стрелка надолу взаимно свързан с Access. Всичко е легално, няма проблем. Не мога обаче да призова Splash Mage. Защо? Splash Mage има стрелка с очейки горе в дясно и долу в дясно. Но, не е взаимно свързан с нищо. Тоест, не мога да го призова. Единствено и само B-Links в случая. В този случай. След като вече сте направили екстра линка, прямо тези две чудовища, спокойно може да направите с тях Splash Mage, ето тук или ето тук. Никакви проблеми няма. Чудовища тук няма да се махнат, ако вие не ги махнете. А тези две зони са отключили едната от B-Links, другата от Firewall. Ето. Спокойно може да си развалите след като е готов. Друга нова възможност, която се появи с ето това ново чудовище Firewall Dragon Singularity.
Възможността, с която да правите, да използвате втората екстра зона, може да бъде в платформата на буквата V. Защо? Обяснявам пак как работи линк механиката. Тези две чудовища взаимно свързани. Сингулярите има стръпки насам и насам, следователно тук можете и тук можете. Като тук е задължително, тук мога да произведа B-links. Пак казвам, не е взаимно свързан, не е проблем. Но тук не мога да произведа B-links, защото не е взаимно свързан. Тук обаче сега в тази ситуация мога да произведа Splash Mage. Защо? Стрелка долу в дясно, стрелка горе в ляво, взаимно свързан. Абсолютно легално. Първото чудовище в играта, което ви го позволява под тази форма да направите, тъй като мисля, че имаше още едно или две, но според ефектите им не може да се призовава там, на където сочат. Съответно, Flashback Dragon мисля, че беше единия. Flashback Dragon. Или само Flash Dragon се казваше, не съм сигурен, но него ефект примерно казва, че не може да призовавате на където сочат. Съответно, е безполезен за нещо такова. Но Firewall Dragon Singularity съвсем спокойно си призовавате. Друг вариант, под който може да го направите, разбира се. Така. Firewall Dragon и тук може да произведе или Splash Mage, защото си е взаимно свързан с Singularity, нищо, че не е взаимно свързан с Firewall. Тук имате две чудовища, които ви отключват екстра зоната. Може и B-Links да бъде. Той пък ще е взаимно свързан с Firewall. Нищо, че не е взаимно свързан с Singularity. Може и така. Може и ето така да направите. Първо сте си призвали Firewall, след това Singularity. Той е взаимно свързан с Firewall, взаимно свързан с CyberSwitch. Съответно и отключва тази зона с Splash Mage тук. Абсолютно легално. Това е линк механиката. Така работи. Ако намерите StarTex на Konami, там е обяснено за формата на буквата U, но има един текст отдолу, в който пише, че към момента написането на това правило няма чудовища като Singularity, които ви го позволяват, но в бъдеще, ако има чудовища, които ви позволяват да направите ето така, под формата на буквата V, е абсолютно легално и също може да се направи. Та, ето така работи линк механиката. Можете по всякакъв начин, стига стрелките да са взаимно свързани, да, на всички чудовища да използвате втората екстра зона. Не е нещо сложно, просто много хора не го знаят, не са се сблъсквали. И затова понякога има спорове и неразбирателство, но след като се обясни и проумее, не е никакъв проблем. Та, приятна игра ви пожелавам с новите знания и се надявам да съм ви бил полезен. До срещи!